Здравейте отново, скъпи приятели! Вие сте с Вълшебни куки, аз съм Яница и днес ще ви покажа как се плете тази красива плетка. Много е нежна, плътна и изключително хубаво стои на пуловери, жилетки и ако искате да направите нещо малко по-различно, също така стои чудесно на чанти и на сесери. Така че можете да пробвате, ще видите, че резултатът е страхотен. За целта са ни нужни нечетен брой бримки и започваме. Както винаги, първата аз я свалям и започваме от втората бримка, която ни се явява. Вкарваме иглата от лявата страна на втората бримка, ето така, и изтърпваме конеца. Без да сваляме, повтаряме същото с първата бримка. Вкарваме и издърпваме конеца. Сега вече ще свалим двете бримки едновременно. Само един момент. Показвам още веднъж. Вкарваме във втората бримка. Издърпваме. И след това вкарваме в първата. Оп. Издърпваме конеца. И сваляме двете бримки. Още веднъж. Вкарваме във втората. Взимаме. След това в първата. И сваляме двете бримки. Довършете сами. Стигнахме до края на реда. Сега изплитаме последната двойка. Оп. И виждате, че ни оставят две примки. Тази ще изплетем самостоятелно като лицева. И последната винаги я изплитам опакова. Ето така. Значи всички са двойни и тъй като имаме нечетен брой примки, последната винаги ще я изплитаме като лицева. И това е, скъпи приятели. Ето така стои плетката. Надявам се да ви е харесала и ако е така, можете да дадете един лайк. Благодаря ви много и до нови срещи!